Изкуствен интелект, Шенген, сглобка и време обежище. Това са най-търсените думи у нас в интернет за изминалата 2023 година. И докато целият свят е настръхнал, че роботи може да ни превземат, влязохме в Шенген, или по-скоро прелетяхме и преплувахме до там. Георги Господинов ни прослави с романа си «Време обежище» и спечели Букър, а езиковеди определиха сглобка и некоалиция като уродливи думи. С оператора Йордан Симеонов питаме столичани, знаят ли какво всъщност е тяхното значение? Знаете ли какво значи думата Шенген и шенгенско пространство? Много добре, знам. А знаете ли изкуствен интелект? Чувал съм за него, знам какви проблеми. Според вас ще ни завладее ли? Да, там вървят нещата, като че ли. Надявам се да бъде по-добре за човечеството, но има и опасности. Вие знаете ли какво е Време обежище? Време обежище, това не е ли книгата на този автор, дето спечели някоя награда? Букър, Георги Букър, Господинов. Добре. А знаете ли какво значи сглобка и как я използваме напоследък? В чий контекст? Сглобка, знам, да, това нали е за коалицията, където между Бойко Борисов и Продължаваме промяната и Демократична България. Да, точно така. Много ви благодаря. Няма защо. А ползвате ли чат GPT? Ами, рядко, да. Вие на колко години сте ученици ли сте? 20. Значи чат GPT ви влиза отлично в употреба за курсовира. Да. А Време обежище, знаете ли какво е? Ами, не, не сме запознати. Не. Може би с името Георги Господинов и наградата Букър? Да, аз мисля, че съм чувала. Знаете ли какво е шенгенско пространство? О, не. Не. А за какво ползваш чат GPT? Само да ми помага да ме насочва, не да си правя цялата работа. Да. Примерно, нали? Ако нещо не мога да го намеря след 3 часа търсене, да ми помогне къде да го търса. А знаете ли какво е чат GPT? Не. Да. Свързано е с изкуствен интелект. Аз съм на възраст, която вече тия терминологии са ми малко далечни и трудни. Знаете ли какво е Шенген? Шенген, хубаво, като голяма вратите за Europe country. Това много помогна за хората от Европ и удобно просто и проба и по-удобно. Хубаво, не лош. Следите ли отблизо какво се случва в политическия живот на България? Не, не. Толкова съм откъснат и така предпочитам. На моменти то става и тъжно и смешно. Поне за тук. Знаете ли какво значи сглобка? Знам, не ми е приятна тази дума. Защо? Не, че знам. Защото нека си недобре направиха. Сглобиха така. Сглобка може нещо механично да е. И то така излиза. А тази сглобка дали ще продължи в политически контекст? Ми, надявам се. Макар, че не я искам, обаче надявам се, защото друг исках няма. Дали знаете какво е значението на думата сглобка? Глобка? Не. Какво е сглобка? Това е about the government. А, government? Виж сега, ще кажа днес много важен. Government всякъде, всеки държава едно също. Всичко проблеме, всичко нещо не е удобно за локал хора. А може би знаете какво значи чат GPT? Не. Не. Не знам. Не. Това, не го използвате това приложение. Не, не, не. А страх ли ви е, че изкуственият интелект и роботите ще ни превземат скоро? Да. Мисля, че и то мисля, че скоро ще ни превземат. Знаете ли какво е изкуствен интелект и страхувате ли се, че роботи може да ни превземат? Ма разбира се, нали това ви казвам, това свързано с това, което казвам с парите. Ще ти сложат или картата и ти зарежда нула, нали, като си неудобен и така. Второ и чипове и ти вече може да ти командва мозък. Обичаш жената, не я обичаш и така. Затова опасно не.